Клубът е част от местния комитет Васил Левски. Сигурно знаете, че преди 5-6 години бившия комитет Васил Левски в Добрич, след като събраха пари за паметника, и се разпадна. И тогава се роди идеята да възновим комитета, да, в читалището. Комитета се намери естественото изконно място в читалището, където наистина оживя. Освен всички режисирани участия, които имаме и в София, се роди идеята да направим клуб Млад възрожденец в читалището. И се оказа, че този клуб е първия в България, който е в читалище. Останалите са в училища, в общини. Клуба вече съществува 6-та година. Има деца, които са от самото начало, но естествено, тъй като клуба е от 6 до 12 годишна възраст, естествено да има динамика, да има текучество в клуба, казано образно. На 15 юли точно този рецитал беше представен на регионална среща на клубовите Млад възрожденец от Североизточна България под егидата на вице-президента на републиката госпожа Илияна Йотова, която даде също висока оценка. Аз мисля, че и вас бе развълнува, като видяхте децата с плакардите. Някъде около 50-60 деца минават на година през клуба. В тази си форма е през лятото. В останалите занимания те са чисто читалищни. Голяма част от децата се вливат в читалищните школи. Най-важното, че родителите усетиха какво значи поколението кристални деца, деца индиго, да носят патриотизма в душата си. Просто децата учат родителите си на патриотизъм. Това съм го усетил и когато говоря с вас, просто настрахвам.